Dvemečka. Dvemečka. Много лет. Има един тон лет. Дайте, всички. Надява пак се дете. Това е моя да ни тъпи ста. Стефен, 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 бягай. Е, тук да го... Да само да оставим назад. Бе. Ами ти ми включи да... Ако това малко хули трябва да...
Zabora, zabora. Не проблема, да, проблема, че няма пак предно. Няма с предно. Добре, а само казвам. Предното не работи. А, да. Работи ли, бе? Предното не работи. Може ли се сбърши хекси? Не се слепва, няма проблем. Колко е? Ама да че ще правим на това годин. Мате, той не има работи и пено. Не, не. Не е проблема, то ще е лето работи. Да. Още някакъв, аз ще запръвам. Бача, мая приятел не работи. Е, че той на мен ми е нервен сега, че това е два пъти угадава. Разбрах, бе! Не, не, проблем не е. Наяли ми гъста нагоре, бе. Не мога да гина като гъста. Има един проблем, който не работи. Има първи като такова. Те не е проблем. Към не работи, значи е проблем. Ма не знам защо. С кой работиш? Към май знам, че отказвам. Я чакай малко, чакай малко. Я дай. Я дай предното, това бе работи. А, тръгне! А, тръгне предното! Имаш предно, Георги! Ама, това не е оттам проблема. Ама цъкай ти ги тия хабуя, бе! Какво правиш не, бе? Не, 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 не